Здравейте, скъпи приятели! От името на Асен и Занка ви каним на сватбеното тържество на техните деца Радка и Гошо. Ще им кумуват Румен и Румяна. Тържеството ще се състои на 26 август 2025 година в ресторант Глобал, град Хасково, от 12 часа. За ваше добро настроение ще се погрижиме ние, Азис Груп. Ще очакваме всички гости с голямо нетърпение до тогава. 26 август 2025 година. Град Хасково. Здравейте, аз съм Ангел Малаков. На 26.08.2025 година ще бъда в град Хасково в ресторант Глобал. Също така ще бъдат там оркестър Азис Груп и Тоши Памуков и Ангел Малаков. Заповядайте на сватбеното тържество на Радка и на Гошо. От името на Асен и Занка най-учтиво ви каня да присъствате на сватбеното тържество на техните деца, да се забавлявате заедно с музиката на Азис Груп и солата на Ангел Малаков. Заповядайте 26.08.2025 година, ресторант Глобал, град Хасково. Ние ще сме там и ви очакваме. После кой на където иска да тръгва. Здравейте, приятели! От името на Асен и Занка ви каним на сватбеното тържество на техните деца Гошо и Радка. Кумове на тяхната прекрасна сватба ще бъдат Румен и Румяна. Тържеството ще се състои на 26.08.2025 година в ресторант Глобал, град Хасково. Начало 12 часа. Аз, Тоши Памуков, ще съм там. Също така много други музикални изненади. Очакваме ви! Красива си като една червена роза, ето ви за тебе аз я нося. Кажи ми, че ще бъдеш само моя и ще ме обичаш всеки ден. Красива си като една червена роза, ето виж и залеза ти нося. Очите ми те гледат и се молят, моя да си всеки ден.